И така, този репортаж изгледахме заедно с Димитър Кенаров, български поет, постмодернист. Как да сега, български, американски, планетарен журналист, как да ви обявя? Така пише в Уикипедия, български поет и американски журналист, което аз го приемам всъщност за правилно. Там пише също, че поезията му се отличава с богата асоциативност, интелектуално остроумие и игра на знание в духа на английския поет Одън. Върху неговото и на Йосиф Бродски творчество Кенаров пише дипломната си работа като студент в Съединените американски щати. Да. Най-напред да кажем какво завършихте там. Няколко думи за себе си. Да, всъщност аз завърших тук в България, като гимназия завърших американския колеж, за което заминах за щатите 2000-та година. Завърших бакалавър по американска и руска литература там, след което завърших магистратура в Бъркли в Калифорния с английска литература. И решихте да обикаляте света наистина по супер горещите точки. Ирак, Беларус. Там мисля, че ви бяха арестували. Там ме бяха арестували. В Беларус, в Ирак съм бил журналист, военизиран. 2010 година бях там. Писах за американското списание Esquire тогава голям материал покрай тренировката, изобщо подготовката на иракските военни части и полиция от американските. Когато те се изтегляха и така, на най-различни места съм бил. Вие сте така един от малкото българи, които изкарахте доста време на Таксим. Да, 3 седмици бях там. Май може да се каже, че най-много вие стояхте като журналист на Таксим. На Таксим работих за BBC, различните радиостанции и телевизионни канали няколко дни по време на сблъсъците уличните. Иначе за други американски медии, Huffington Post има една медия, както и правих няколко предавания за Българска национална телевизия и вече за блога си в интернет. Това е доста така рисковано в центъра на огъня, както се казва. Не бих казал, по-скоро... Но отстрани така изглежда. Отстрани винаги така изглежда. Или може би вие, които сте там на такива места, така го показвате, защото все пак... Интересното е, че турците са изключително практични хора и за тях важното е бизнеса да върви. Тоест, дори когато се случваха събитията на Таксим и около Таксим, имаше адски много сълзотворен газ, когато човек отидеше на 3-4 улички извън това, си продължаваха търговците да си продават, хората се разхождат и така. Тоест, живота в Истанбул не беше особено нарушен от... Добре, искам да... Ние имахме тук една представа от българските медии за това, което става там. Беше ли по-различно от всичко това, когато се върнахте и прочетохте нашите публикации, от това, което нашите журналисти бяха написали? Говорим за Турция. За Таксим, да. За Таксим. Понеже е най-прясно събитието, най-близко. Всъщност, повечето български медии като че ли разчитах на материали от чуждестранния печат. Тоест, малко български медии имаха реално репортери на място. Дневник имаха, мисля, че БНТ, още така някои други медии. BTV също бяха изпратили за кратко. Но така за 2-3 дни изпращат репортери и след това не е много добре. Би трябвало репортера да е от началото до края на събитието, за да добие реална представа. Да, освен това Турция, как да кажа, все пак съседна държава до Истанбул, почти колкото до Варна. И всъщност понякога ме очудва това, че нямаме повече репортери там и не се интересуваме повече от Турция. Много е интересно, защото като че ли в нашите представи някой път пращаме и неподготвени хора, да си го кажем директно. Да, не мога да съдя за това, но въпросът е, че като че ли интересът ни не е към Турция, а би трябвало, защото тя е една съседна държава, много интересна държава. Ние все още служим на клишетата за Турция, а всъщност тя е един огромен 75 милионен пазар, малък Китай, бих казал. На какво наблегнахте вие във вашите материали за BBC сега от събитията? Значи, когато какво искаха от вас по-точно медиите отвъд океана и на острова? Когато правих репортажите за BBC, бях просто от мястото на събитието какво се случва. Те, разбира се, имаха своите анализатори в студио и така нататък. Аз трябваше да кажа какво се случва в момента, каква е ситуацията, къде има сблъсъци, дали ще свършат скоро сблъсъците, какви са мненията на полицията, какви са мненията на протестиращите. Никой не ви е така поставил конкретни задачи, ще представите от тази гледна точка? Не, в смисъл трябваше да намеря примерно
протестиращи за тяхната гледна точка, Да, нали, полицаите разбира се, да питам. И така, това бяха нещата, но нямаше някакви специална дефиниция. Определена политическа линия. Просто беше очевидец от място на събитието по-скоро. Да, даже преди години в БНТ имаше едно предаване, в което аз работех очевидци. Да. И това ми се струваше най-интересното заглавие, защото в край на краищата човек трябва да отразява това, което вижда. Точно така. Момент да чуем един от зрителите. Добър ден. Ало, добър ден. Слушам ви. Искам първо да изкажа адмирации към Митко и неговата работа. Да. Нещата, които е направил в Турция, са уникални. В Червената къща имаше една дискусия за Турция. Беше прекрасно с чудесни фотоси от негова страна. Пожелавам му да е все така ден и го моля, ако е възможно, да разкаже за вчерашната му акция пред парламента. Точно до това ще стигнем, да. До това ще стигнем. Поводът да го поканим беше акцията, но най-напред трябваше да го представим на нашите зрители като един активно работещ журналист от различни горещи точки на планетата. Един от малкото активно работещи журналисти. Да. Вашето име как е? Лъчезар Ангелов се казва. Лъчезар Ангелов. Благодаря ви, господин Ангелов. И аз благодаря за добрите думи. Ето, хубави неща се казаха, но все пак човек заслужава, след като има смелостта да отиде в тези точки. Защо ви арестуваха, между прочим, в Беларус? Тя е много сложна историята, да ви кажа. С две думи, да. Тогава работих всъщност като журналист на туристическа виза. Станаха едни такива инциденти, паспорта ми или беше изгубен, или изчезна. Няколко часа по-късно бях арестуван от КГБ. След като сте в студиото, значи сте се оправили. Да, всичко мина наред. Аз искам още малко да останем на Таксим, защото все пак това беше събитието, което развълнува целия свят. И аз мисля, че там като че ли нещата не са успокоени още, съвсем така. Всъщност самите протести като цяло, масовите протести спряха, но духа е там. И мисля, че при най-малкият следващ повод ще излязат двойно повече. Да, само намерението на общината да строи магазин, мисля, че беше в този парк. Търговски център. Беше повода за избухването на тези вълнения. Точно Или така. това е нещо, което е тлеело с времето? Значи, те са много сериозни проблеми. Това е, разбира се, така се каже, проекта, който стана символен за целия протест. Но всъщност Турция има много такива големи инфраструктурни проекти, които които последните 10 години са навсякъде. Примерно има проект в момента строят много микроязовири до 2023 година, когато е 100 годишната от Турската република. Има план да се построят 4000 микроязовира. В момента има план за най-голямото летище в Европа, в Истанбул. Нов мост над Босфора. Нов канал отделен от Босфора между Мраморно и Черно море. Така че огромни инфраструктурни проекти, в които общественото мнение не се зачита. Господин Кенаров, идеята ми беше и за нещо друго. Как този чисто екологичен протест прерасна в протест срещу авторитарното управление на държавата? Общо взето държавата сама си вкара автогол в случая, защото един екологичен протест малък, около 50 души еколози, които се бяха събрали в парка, беше брутално смазан от полицията и всъщност протестът се разрасна, когато полицията реагира по такъв начин. Тоест до някъде самата държава катализира този протест. Да. Сега да кажем няколко думи за Ластици, за галерията, където вие излагате ваши фотографии от Таксим, точно така. Аз, доколкото знам, вие донесохте в нашето студио. Сега и аз, заедно с зрителите, ще ги видя за първи път. Коментара ще бъде от ваша страна. Ще помоля колегите да излъчат тези снимки. Ваши фотоси по-точно. Да, това е един дюнерджия всъщност до Таксим. С газова маска. Това по време на протестите, на сблъсъците с полицията с затворен газ. Те работеха, уличните търговци. Аз това казвам, че турците са изключително практични хора. Те продължават да работят. Даже и с газова маска. То непрекъснато имаше. Това е всъщност снимка от хотел Диван, където много от протестиращите се бяха намерили убежище и полицията започна да стреля със сълзотворен газ вътре в самия хотел, което противоречи на абсолютно всички международни конвенции за употреба на сълзотворен газ. И всъщност беше една такава сюрреална атмосфера, супер луксозен 5-звезден хотел и вътре всички хора с противогази, дори на рецепцията. Изобщо леко като филм на Дейвид Линч беше цялата история. Да. Това е също част от вътре. Самите бални зали бяха превърнати в клиники също за лечение на болни. Положението е било доста сериозно. Ние от тук едва ли можем да го усетиме, но когато човек е там,
Да, тук са две момичета, които... така, исках просто да снимам този контраст между лукса на хотела и това, което се случваше вътре. Така че има и такива кадри. Разбира се, човек трябва да снима и малко и на границата нещата. Ето тук, когато изстреляха сълзотворния газ вътре в хотела, настана ужасяваща паника, хората започнаха да бягат. В хотела? Вътре в хотела, ето то се вижда, нали, пушека, който е. Аз дори, който бях с противогаз, започнах да се душа, защото наистина е много, много сложно. Пък имаше и хора без, както си личи, без противогази, които просто така бяха абсолютно те се виждат даже на преден план. Да. И така, тук са част от таксиме това, с една обърната кола. Така, аз опитах малко по-артистични фотографии, разбира се, направя. Тук тази фотография е обърната, за съжаление. Всъщност, това момче не спи с главата. Ще я прескочим, така, ще прескочим. Това са, разбира се, Anonymous маските, които са популярни по всички глобални протести. Вие ли сте там? Не, това са две деца, мисля, че 10 години някъде. Една жена беше си сложила на децата и така. Тук пък виждаме една жена с образа на Ататюрк, всъщност Ататюрк. От какви възрастови групи бяха протестиращите? Мога да кажа, че основната група протестиращи бяха на възраст между 18 и 35 години. Това имаше и... Основно млади хора, ето това е от парка Гези, където всъщност, когато нямаше сблъсъци, цареше една фестивална атмосфера с различни концерти, с библиотека, хора, които правиха различни такива арт-акции. Беше наистина страхотна атмосфера. И човек можеше да види едно турското общество в миниатюра. Хора отляво, отдясно, националисти, кюрди. За първ път гей-активисти се събираха заедно всъщност и на една обща плоскост успяваха да се срещнат. Всички. Което може би беше победата, ако има победа в този протест, това беше, че всички тези хора успяха да се срещнат за първ път на едно място и по някакъв начин да обменят идеи и да разберат, че нямат чак толкова много разлики един с друг. Аз ще поканя нашите зрители да видят останалите ваши творби в галерия Ластици. До кога ще бъде изложбата там? В изложбата трябва да бъде още 10 на дни. В галерията можете да отидете и да я погледнете. Ами, сега да се върнем и към вашият опит за овчарски скок вчера пред парламента, който предизвика много коментари, не само вашия. Вие бяхте група младежи. Да. Кое ви провокира да го направите? Защото това е и едно прескачане на закона, както го тълкуваха в някои издания. То е нарушение на закона, разбира се. Значи идеята поначало, която така дойде от няколко души, заедно говорихме за това нещо, е да се направи един тип мирно гражданско неподчинение. Значи в американската традиция гражданското неподчинение е нещо така залегнало дълбоко в историята още от 19 век, когато Хенри Дейвид Торо се бори срещу робството и така нататък. И може да... Тоест, човек се смята първо за един гражданин първо човек и после поданик на държавата. Тоест, понякога може да нарушиш някакви закони, ако смяташ, че самата държава не може адекватно не може адекватно да отговори на исканията на хората. И в случая ние знаехме какви ще са последствията, знаехме, че нарушаваме закона. И в крайна сметка решихме да го направим, защото ние поемаме отговорността за нарушаването на този закон, но политиците не поемат своята отговорност за нарушаването на много, много по-сериозни закони. Как виждате изхода от тази ситуация вече месец? Изхода, за мен, много хора говорят как всъщност тези протести са абсолютно безсмислени. Аз мисля, че това, което наблюдаваме в момента е нещо абсолютно уникално. 29 дни, мисля. 28-я, мисля, днес. 29-я, мисля, но както и да няма. Почти месец тези протести продължават. Дали някои дни по-малко хора, други дни повече хора, но има вече зараждане на едно общество, на една общност в България, от което ниво връщане няма. От тук нататък дори това правителство да не падне сега, дори протестите да замрат по някакъв начин, тази общност вече е създадена. И това е всъщност центъра на всяка демокрация. Всеки би трябвало да си задава много сериозни въпроси, когато застане началото на държавата или седне в парламент. Точно така. Вече, за мен това е най-голямата победа, че всъщност тази общност вече е създадена. Тя може да е малка и крехка, но тя има вече критическата маса. И от тук нататък това е всъщност центъра на демокрацията. Гражданския контрол, непрекъснатия граждански контрол върху което и да е правителство.
Не говоря само за протести тук, говоря чисто, нали, на всекидневна основа. Всеки от нас да бъде гражданин. Искате ли, господин Кенаров, да видим един материал заедно с вас? Днес в парламента Мая Манолова беше поканила една жена на 83 години. Много е интересен този момент, защото тази жена за първи път през живота си влиза в българския парламент. Сега ще видим материала, ако дано да има време да го излъчим целия. Съм направила 83 години тук. Празно над кафето съм почерпила, които бяха около мене. Искам да изтъскувам за хубаво, за благото на младото поколение и за добро и на възрастните хора да се подобри. Като гледам, като чета какво обещават, и аз искам да се изпълне до последно, за да може да бъдем добре, да бъдем здрави всички и да обичаме и младите и да спъкнем. Госпожо Младенова, искам младите напред. Оставете на старите. Махайте ги те, махайте ги уне. Аз съм родена, знаете ли къде? От Ловеч, Стоян Недрев, партизанина. От селото съм. Искате ли да ходим да поговорим? Да, искам да поговорим. Искам. Какво искате? Искам, казах, искам да се подобри положението на хората. Да ме влезе да ме разбере. Да ме разбере. Да, след това ще ви кажем. Всичко хубаво ви желая. Моята възраст стигнете. Елате. Вие сте на протеста ли сте? Моля? На протеста ли сте? На протеста 12 дена съм вече. Всеки ден на протест. Как се казват? Манова ще казвам. На колко години? 83 оня ден съм черпила на кафето. Да, мерси. Баба Неца. Може той екземпляр просто. Не става, но си е уникално просто. А къде живееш сега? Къде живееш сега? В булевард Гоце Делчев. Ага, тук в София. Да, в София съм. Добре. Колко години си работила и каква ти е пенсията? Пенсията ми, моята пенсия е 156 лева. Медицинска сестра съм била 28 години. Медицинска сестра в Плевен съм работила. И съм от селото на Стоян Недрев, партизанина. От неговото село съм. Там съм раждана там и съм видяла и партизаните, видяла съм и с тървулите. Какво се казахте с госпожа Манолова? Каквото си казахме, това съм и казала. И тя съгласна с това нещо. Това сме споделяли. Искам всичко това да се изпълнява и хората да се опитват. С три думи, кажете ми какво искате. Искам да се подобри положението. Сега в момента искам да моля отвънка да спрят, нали, да дадат възможност да се гласуват законите. Сега това е изборен закон. Най-важният да се гласуват законите и да видят после вече какво ще работят ли, дали са добри, а не само да викат буклуци. Какво искате да се промени в изборния закон? Какво искам? Съдебната система. Съди едно друго да се подменят. Защо? Защото не са... И така не можахме да излъчим целия материал поради липса на време в някои от следващите дни. Какво ще кажете, господин Кенаров? Моите адмирации към баба Неца, която жена не е изгубила духа си. На 83 години, да. Нещо много важно. И мисля, че хората трябва да разберат, че това разделение, което се опитваше да се наложи, това, че някакви богаташчета протестират в София и се интересуват само от собствените си интереси, не се интересуват от хората в провинцията и това, което става, абсолютно невярно. Защото ето заради такива жени, които получават по 150 лева, това е абсолютно обидно за европейска държава, пък и не само за европейска държава. Всъщност идеята на този протест е да погледне какви са корените на проблема в българската държава. Как можем... Тоест, сметките за тока са важни, но сметките за тока могат да бъдат само козметична промяна. Реално, ако погледнем в корените, къде се коренят нещата в олигархията в България, начина на разпределение на ресурси, начина на политически назначения, тогава можем да погледнем и абсолютно други всички аспекти. Тоест, те по някакъв начин проистичат от всичко това. Затова смятам, че ако този протест е различен от февруарски, той е различен с фокуса си директно към корените на проблема. Да. А не с козметични смени на политики. Господин Кенаров, благодаря ви за гостуването. Искам да ви поканя отново в най-скоро време. Скоро имате ли пътуване? В понеделник заминавам за Ню Йорк, да.
Колко време ще? За 2 седмици ще бъде там. Значи, може би след лятната ваканция да се видим отново. Съберете впечатления, за да ги разкажете тук на нашите зрители. Виждате, че те са любознателни хора. Благодаря ви още веднъж. Желая ви успех и се радвам, че български журналист работи за световни медии от най-горещите точки на света. Благодаря ви. Благодаря и аз.